Менеджер на Ястреб Петю Николов. За втори път играете с Светило, за втори път ги бите. Каква е рецептата, с която постигнахте този втори успех срещу Светило? Рецептата е, че ние имаме повече опит от тях. Наши футболисти са играли повече в такива матчове. Вече отбора 2-3 години го градим. Това е единственото нещо, заради което сме малко по-добрия отбор към настоящия момент, но днеска мога да твърдя, че Влас бяха малко по-добри отбор от нас, въпреки че ние бихме звали. Вашия вратар обаче спасти доста положения. Еми то в крайна сметка това му е работа, да седи на вратата и да си я пази. Което говори наистина, че Свети Влас в днешната среща се представиха на ниво, за разлика от есента. Значи днес Свети Влас играха много добре и изтърваха няколко положения при резултат 1-0 за нас и закономерно се стигна до контратаката, която доведе до нашия втори гол. Валентин Григоров не би играл дълго време, днес е изненада с гол при завръщането на терена. Желанието му още през седмицата беше да влезе второто по време и да вкара гол. Той влезе и излезе с гол от срещата. Да, на практика това, така се получава. Това мога само да се радвам за това нещо, защото преди да вкара този гол, изтърва две много по-чисти положения, които трябваше да си влязат. Конкуренцията в атака се засилва и не само там. Имате доста нови футболисти. Значи, не, говорили сме с момчетата. Почваме да правим ротации вътре в отбора, за да може, нали, всеки да играе по-равно в мачовете. Дебют на Борислав Колев, оценка за неговото представяне. Боби Колев, той си е бивш юноша на Несебър, научен е как да играе, знае как да я спира и да я подава. С такива футболни момчета ще могат да се просперират тия групи. Ще успеете ли да се преборите за завръщане в регионална група? Значи, борим се до последно, докато имаме шанс. Значи, след петия кръг, това мога да си го говорим, дали в детайли, в реалности. Само отбора на Ветрен ли е тимът, който може по някакъв начин да ви попречи да се завърнете? Защото в момента така или иначе има някаква дистанция между вас и тях, като точки. Единствено Ветрен, аз за другите отбори не се притеснявам. Единствено Ветрен така може да са ни, смисъл, не може ни да сме техни конкуренти, тъй като те са на първо място. Притесняваш ли се от техния отбор? Не, абсолютно не. Отивам в Ветрен пети кръг за победа. Точно и ясно. Благодаря за интервюто. Благодаря за